Здрасти, YouTube, аз съм Никджо и днес ще поцъкам малко в моят привет сервер и това е втори епизод с Капитан Байган. Миналия епизод ви показахме тук малко оцеляване първоначално и така. Казва? Тук съм. Първи епизод не направихме кой знае какво, но все пак Не за свършихме много работа, постухме набързо и тази барака. Но като се развием повече... Да. И днес този епизод може би повече ще идем за руди и такива глупости. Защото миналия беше малко тъпче. Ние се нуждаем от Тайран. Да, от Тайран, от диаманти също може да се нуждаем доста. От всичко. Не може да са. Да. Трябва само доста човек. Можете да гледате, да сабскрайбвате, да лайквате клиповете. Също гледайте и се абонирайте за клиповете на Капитан Байган. Но това искам да кажа, че неговия канал се казва Jokers BG, мисля. Нали? Да, защото повече мотив. И така, нали смисъл, и двамата ще имаме нали Survival, ние сме доста добри приятели. Много добри. Да. Ще имаме доста често. И примерно, нали, когато примерно аз съм милионера на някакъв привет сервер, който снимаме, нали аз ще снимам. Така сме се разбрали. Така... Да, който омега той снима. Да знаете, че някои от клиповете може да са и в двата канала. Не се знае още. Сега в момента правим сайт. Още не е готов и ще го споменем, може би другия път или следващия епизод. И така. Това е гордо. Да, общо взето. Да знаете, пуснали сме командите просто за да може да се телепортваме. Защото иначе е много тъпо да се лутаме как някакви нормалници. Я вземи този чудо. Защото ние само за това го ползвам. Вие клиповете ще гледате, че не сме някакво много развити. Ние играем само... Винаги снимаме, когато играем в този. Играем нали в този сервер само когато снимаме. Да, иначе не играем. Те първа отзади тук ще се направим нещо като парк. Такива глупости. Само че още буквално за днеска снимаме вече втори клип. Ама сигурно ще го качим утре. Ама не се знае. Клиповете ни не са много дълги, защото по-добре според мен по-къси клипове. Защото е малко тъпичко човек, примерно да сяда и ако иска да види някаква определена част от клипа, да търси цял ден. Човек, дай тия това. Сега примерите да ги преместим. Защото тук много нагъсто стана. Аз малко така ще ги дадам. Тук има някаква пещера. Искаш да си... Сигурно. Сега се Преди какво гараж да може и така да си направим като миничка. Добре, къде си? Ето. С тако ли го огражда? И здравейте пак, неочаквано прекъсване, но няма нищо. Ще беше ли спрял клипа, бе? Какво? Аз пък не знаех, че спрял клипа, добре. Ти сам ли си говориш, бе? Не. Нали чух, че е някакво звъни на вратата? Да. Нали да знаете, някой може да направим клип как, примерно, с хамачи се прави сервер, така. Защото нали не в момента да знам, че се научи. Така, друго, какво правим? Направиш добички вече камера. Чакай. Дърво имаш ли някакво? Защото трябва да направиш и чест.
Добре. Давай. Сега, аре аз скачам. Човек няма смисъл от тия стълби. О, айрон! Човек. Така. Толкова. Това се изложи, бе. Какво? Това се изложи. Що бе, ние ще продължаваме, виж си. Това иначе всичко трябваше да го копаем, човек. Просто и сега продължаваме така надолу с като стълбички ще си го направим. Сети ли се? Както го правим в После, нали като стигнем там чак до края на света и така почваме с 4 бухчетата, но така се откриват много люди. Да. Ти копа едната част, аз другата копа. Чай, аз торчовете, аз ще слагам торчове. Защото аз имам доста, 47. Аз не ме Тия луди деца отстрани ги още да седят, човек. После ще се връщаме допълнително за тях. Сега тук имам едно айранче, дето толкова хубаво ма гледа, някак да го оставя. Ако е кол, ще го оставя, айран някак. Сега... Оп, да, така се Като. И аз стигнах до гравел и много го мразя. Трактинг ти има. Ама сигурно ще видим точно. Аз малко сега ще се кача да изпека айронете тия глупости. Човек, дай да, ние тук кожи и брони някак да се направим, защото няма животни. О, човек, ние трябва да мислим за храна, бе. Ние до сега не сме огладнели дори. Да, той е. Не, иначе без тези хора не съм огладнял до сега. Я играм доста бе. Интересно. Така малко да симетрично. Значи за този епизод горе-долу това беше. То някакво друго да снимаме, защото ние тук още ще смятаме да се развиваме. За този епизод това беше и горе-долу това е. Аз бях Никджо, с мен беше Капитан Майган и това беше втори епизод на оцеляване в моят привет сервер с хамачи и до скоро.